Запознайте се с Диляна. Някои могат да я нарекат импулсивен купувач. Тази блузка е много хубава. Добави ми я в количката. Тя поръчва всеки ден. Вижда се с Изибокса по-често, отколкото с родителите си. Да, мамо, разбрахте, ще ти затварям, защото дойдох до EasyBox. Поръчала съм си едни зимни бутуши. Не, мамо, нямам проблем с пазаруването. Те даже бяха на намаление, така че пестия пари. Хайде. Но пестене не присъства в нейния речник. Диляна извървява по един мини-маратон на седмица, само в отиване и връщане от шкафчето. Добре, че е само на 5 минути от тях, иначе щеше да е на Олимпийските игри. Да, благодаря. Имам нова пратка! Какво ли съм си поръчала този път? Нищо, ще изчакам тук. Дори самата тя вече не може да си следи поръчките. Но от друга страна, никога не е била в толкова добра форма.